Днес ще ти покажа как да преобразиш една обикновена рамка за снимки в красив поднос. Първо, махни гърба на рамката и го боядисай в кремав цвят. След като боята изсъхне добре, идва най-забавната част – леопардовият мотив. Той ще придаде характер и модерен акцент на подноса. След това изрежи крачетата и ги боядисай в черно за стилен контраст. Премахни защитното фолио от стъклото, постави леопардовия фон и затвори рамката. Тъй като основата е много тънка, залепи пантите. Накрая монтирай дръжките. И готово! Получава се страхотен поднос. Точно такъв, какъвто си го представяше. Сега остава само да си направиш ароматно кафе, да се настаниш удобно и да му се насладиш. Последвай канала Мусю Бриколаж България за още практични идеи и уроци. Направи си сам.